Здравейте! Останете, за да научите как да създавате ленти, Reels, които превръщат моментите ви с любимите хора в безценни и незабравими спомени, независимо дали става дума за семейни събития или за обичайни случки. Лентите не са просто видеоклипове, те са най-добрият инструмент за привличане на вниманието и за свързване в социалните мрежи. Нека започнем, като отворим приложението Instagram. В долната част на екрана докоснете знака плюс. След това от опциите изберете лента, Reel. Сега изберете снимките или видеоклиповете, които искате да използвате. Като докоснете този бутон, можете да изберете няколко снимки или видеа. Редът, в който ги изберете, е този, в който ще се появят в лентата. Можете да добавяте музика към вашата лента. Можете да плъзнете пръста си през препоръчаните песни или да потърсите някой от вашите собствени музикални клипове, като докоснете лупата. След това докоснете лентата за търсене и въведете заглавието на песента или изпълнителя. Докоснете желаната песен и след това стрелката на бутона в дясно на екрана. Ако не искате музика, докоснете бутона пропускане, Skip. В противен случай натиснете напред, Next. Това автоматично ще синхронизира снимките или видеото с музиката. Сега можете да видите как изглежда към момента вашето видео. Можете да добавите текст към вашата лента. Докоснете текстовия бутон, за да напишете съобщение, като например забавление през уикенда, Weekend Fun. Имате същите възможности за редактиране на текста, както при историите в Instagram. Натиснете Готово, Done. След това докоснете и плъзнете текста, където желаете. Ако докоснете инструмента за редактиране, можете да направите повече корекции в лентата си. Натиснете пауза. Ако плъзнете наляво или надясно, можете да видите времевата линия на цялото видео. Ако докоснете между две снимки, можете да добавите преход. Това е ефект, който помага за създаване на плавен преход от една снимка към следваща. Можете да докоснете Готово, Done, за да добавите само един преход или да изберете прилагане към всички, Apply to All, за да използвате един и същ преход в цялата лента. Ако докоснете снимка, ще се появят още опции. Така можете да пренаредите снимките си. Докоснете и плъзнете снимката, която искате да преместите. Сега след това натиснете Готово, Done, или можете да отхвърлите някоя снимка. Можете също така да регулирате дължината на лентата, като натиснете и плъзнете краищата й. Когато сте готови, докоснете стрелката горе вляво. Когато сте готови, натиснете напред, Next. Напишете заглавие и добавете хаштагове, като забавлявах се с семейството на хаштаг изглед. Had fun with the family, хаштаг hiking. Ако не искате да публикувате лентата веднага, можете да натиснете запазване на черновата, Save Draft. Така ще я запазите в приложението и можете да я публикувате по-късно. Накрая натиснете споделяне, Share. Сега нека отворим приложението Facebook. Натиснете знака плюс, за да създадете лента. Изберете лента, Reel. Изберете няколко снимки или видео. Възможностите са подобни на тези в Instagram. Например, можем да добавим музика или да напишем някакъв текст. Отново имаме разнообразие от шрифтове и цветове. Или използвайте инструмента за редактиране. Когато сте доволни от лентата си, натиснете бутона напред Next. Отново можете да добавите заглавие. Натиснете Сподели сега, Share Now, за да публикувате лентата. И така вече сте готови. Сега можете да създавате ленти, които са наистина интересни. Радвайте се на вашите ленти в социалните мрежи.